20 минути съм при вас. Той ме изнасили. И това е престъпление. А вие се подигравате с мен. Искаш ли от утре да видим как ще се оправиш сама? Къде са ми книгите и бележките? Изгори ги. Къде са? Да шок. За твое добро. Не трябва да плачеш. Всичко ще е наред. Адвокатът му твърди, че ще съдят за опит за убийство. Вече отговорих на този въпрос.